Здравейте, уважаеми дами и господа! Добре дошли в поредния епизод на Спорт Квиз. Днес ще си говорим за автомобили с Любомир Модев, който освен, че се занимава последните близо 30 години с автомобилно и имуществено, въобще всички аспекти на съвременното застрахователно дело, има и един много интересен продукт за всеки автомобилист. Приложението на Amaranth, с което всеки може лесно и удобно да си прави застраховка, да си взима винетка, когато му е необходима, да си следи кога му изтича паркинга, да си плаща за синя, за зелена зона и любо поправиме какво още, защото наистина дигитализацията, която навлиза във всички аспекти на живота ни, е много удобна и когато става въпрос за нашия автомобил. С нашето приложение като цяло може да се правят и да се администрират почти всички процеси, свързани с автомобила. Както ти каза, може да се следи и да се купуват застраховки, гражданска отговорност, автокаско, автоасистенс, може да се следи и то следи реално за изтичане на годишния технически преглед, за валидността на винетките, могат да се закупуват винетки през приложението, всякакъв тип. Следи за валидността на шофьорската книжка на потребителите, съответно показва дали има глоби, ако има, какви са, в какъв размер са, могат да се платят веднага, те се отразяват в системата на КАТ. Съответно, освен процесите свързани с автомобилите, може да следи валидността на всички видове други застраховки. Имат възможност потребителите в секцията календар, която е създадена в приложението, да въведат всички други за тях важни дати и процеси за тяхната колата. Например, смяна на гуми, смяна на масло, някакви други такива предстоящи ангажименти, които имат свързани с техните автомобили. Съответно и приложението, всички разходи, които са направени през него, ги следи, калкулира ги, така че пази история, така че всеки един потребител да знае какви разходи е правил през годината, годините или както ползва приложението. Има възможност и да си добавя ръчно всякакъв друг вид разходи, свързани с неговия автомобил, така че картината да му е пълна. Така наистина, всеки шофьор, всеки собственик на бизнес, в който има няколко автомобила, знае, че обслужването и ползването на всеки един автомобил е ангажимент. Този ангажимент изисква следене на редица неща и е много удобно тогава, когато имаш подобно устройство, което ти е на телефона, което върши голяма част от тези неща вместо теб и вероятността да тръгнеш да пътуваш без да имаш винетка или преглед или с изтекла застраховка или нещо от този род е много по-малка. Колко години разработвате приложението на Amaranth, за да бъде то в този завършен и много удобен за потребителите вид? Приложението Amaranth го разработваме 4 години. Реално, даже може би 5 години са откакто започнахме разработването. Първата версия пуснахме преди 3 години. И реално от 3 години насам приложението функционира с няколко подобрения в годините. На база наш опит, на база отзивите от нашите потребители сме надграждали приложението доста. И така съм щастлив да кажа, че приложението се ползва с изключително висока оценка в двата магазина и Google Play и App Store. Тя е 4.9, като имаме отзиви от над 25 000 потребителя. Като цяло на ежедневна база имаме и голям брой нови потребители всеки ден. Тук е много важно да подчертая за всички наши зрители, че с теб се познаваме от деца. Доста сме близки, аз съм много наясно с това, което правиш, с прогреса, който виждам през годините и наистина респект за това, което изграждате, защото в съвременния свят е много важно приложенията, които ползваме, да добавят стойност в живота ни. Не само да вземат памет на телефони, не само да отнемат от нашето внимание, а наистина да вършат полезна работа. Защото наистина личи си, че сте анализирали много внимателно
нуждите на потребителите и когато човек ползва приложението ви, всички функционалности са съвсем интуитивни, за което респект. Започвам от цветовете, минавам през самия дизайн. Знам много добре как се създава подобен процес, знам, че никак не е лесно, знам, че изисква много опит, внимание и грижа. Така че още веднъж респект. Към описанието и към детайлите в настоящото видео ще естествено поставим линк към App Store и към Google Play, за да могат всички потребители да свалят приложението. Важно е да подчертаем, че то е безплатно. Доколкото разбрах, има и премиум платена версия. Поправим, ако греша. Така е, приложението е безплатно. Могат да се ползват всички функционалности в него безплатно. Вече ако потребителите имат повече автомобили или искат да включат към своя профил повече шофьорски книжки, респективно, има платена версия, като платената версия дава обаче и други възможности. Има възможност да се ползват доста сериозни отстъпки от всички видове застраховки, които се купуват през приложението. Ние създаваме в момента една камера, с която искаме да могат шофьорите много лесно и интуитивно да заснемат различните ситуации на пътя, които според тях не са добър пример за случващото се на пътя или са очевидни нарушения. Премиум потребителите, разбира се, ще могат да имат по-добър достъп до тази услуга, съответно до камерите, които в момента разработваме и очакваме близките месец-два да са налични тук при нас. Нека да споделим детайли за тази концепция, която е доста социално отговорна, доста значима и доста полезна, защото е въпрос само на време всеки шофьор да изпадне в ситуация, в която около него да има рисков, нагъл, опасен шофьор и така нататък. Какво точно визираш като тази функционалност, свързана с камера, свързана с приложение? Тя и в момента е готова тази функционалност в нашето приложение. Има възможност, стартирайки нашето приложение, сядайки зад волана, в момента трябва да се сложи телефона на стойка, която да е насочена към предното стъкло. Това нещо сме видяли, че може би не е най-удобният вариант, затова разработваме тези малки камери, които ще бъдат свързани с Bluetooth с нашия телефон. Стартирайки една такава сесия в нашето приложение, която реално камерата започва да снима случващото се на пътя, но не записва. В момента, в който шофьорът види, че нещо става, което може би е нарушение или нещо друго, което счита за необходимо да бъде заснето, може да бъде звукова команда, може да бъде с натискане на бутон на телефона, дава запис и приложението записва последните 60 секунди. По този начин, първо, не е необходимо да се снима по цял ден, не е необходимо да се правят някакви тежки процедури, като сваляне на SD карти, слагане в компютър, търсене на случилото се през деня, правене на отделен запис и така нататък. С нашето приложение се записва конкретния момент, в който ние сме видяли нещо. И то след като сме го видяли, записвайки дадена ситуация, приложението записва точна геолокация, дата, час. Съответно, потребителите, които са регистрирани в приложението, те са вътре с техните данни. 3 имена, ЕГН, имейл, телефон. Това са достатъчно данни, за да се създаде официален сигнал към КАТ. Приложението много интуитивно и лесно създава подготовка за имейл, който да се изпрати към КАТ. В него трябва съответния шофьор да добави кратко описание на това, което е видял, което е заснел и с още едно натискане на бутон изпраща официален сигнал към КАТ. Много лесно, даже още по-лесно, може да се свали това видео и да бъде качено към всичките социални мрежи, така че да видят останалите, които се интересуват от такъв тип нарушения, точно какво се е случило.
Да, доколкото аз знам, идеята за видеорегистратори е много популярна в Русия, защото там трафика е истинска джунгла. Много често обикновено хора стават така жертви на сериозно насилие от различни групировки и именно използването на видеозаснемане позволява разплитане на възела след дадена ситуация, всъщност кой е причинил инцидента, така че респект за това, че наистина давате възможност на всеки човек да се защити, на всеки участник в движението, да се защити срещу евентуални други безотговорни действия на други участия в движението, защото има много такива в България, така че колкото повече се следи за спазването на правилата, написаните и неписаните така разбирания за това как всички да си помагаме да пътуваме хармонично, а не да се затрудняваме един друг и да стига до опасни моменти, наистина ще донесе само позитиви. Опцията, че човек може много бързо да изпрати своя сигнал до КАТ, също мисля, че ще е от полза, защото в напрегната ситуация човек много често наистина трудно успява да подреди всичко по най-добрия начин, така че това удобство само по себе си е много, много полезно. Комплименти за което. Колко потребители в момента ползват приложението на Амарант? Ами в момента бройката на нашите потребители е над 160 хиляди, като активни потребители, тъй като нашето приложение не е във всички случаи за ежедневно ползване. В много случаи е така, но и хора, които си ползват приложението, само когато наистина имат нужда от нещо случващо с техните автомобили. Активни потребители са над 100 хиляди всеки месец. Браво! Говорим за потребители в България. Приложението в момента работи предимно на български език и това е вашия фокус към момента, българския пазар. Правилно ли те разбирам? Да, към момента приложението работи само за територията на България. Вече има възможност да се ползва на различни езици, с оглед на това чуждестранните шофьори, влизайки в България, да могат лесно да си закупат винетки, които са им необходими за преминаване през нашата пътна мрежа. Иначе за момента приложението е насочено към българския пазар. Като нашата цел, така основен фокус през идните 2-3 години е максимално бързо да тръгне нашето приложение в границите на Европейския съюз. Точно това ще я да кажа. Познаваме се достатъчно добре. Знам много добре колко структурирано подхождате в развитието, в така изграждането на застрахователния брокер през последните 5 години на приложението и въпросът ми сега е технологично. Няма абсолютно никаква причина приложението да бъде ограничено само до границите на България. На практика нищо не пречи целият Европейски съюз скоро да бъде достъпен за всеки потребител, независимо от коя националност, независимо на кой език, в крайна сметка да ползва всички тези удобни функционалности, които вие сте изградили. Поправим ако греша, но би следвало в следващите години това да е новата реалност. Така е, това е нашата цел от ден първи, в който тръгнахме да създаваме приложението. Затова сме се опитали, създавайки приложението, то да бъде така направено, че услугите, които предлагаме в него, да бъдат приложими в различни държави. Тук не сме се специфицирали единствено и само за българския пазар, напротив, всички функционалности, които правиме, се стремиме да бъдат приложими в различни държави. Като ние имаме така брокерски лиценз за държава от Европейския съюз, във всички други държави сме на уведомителен режим. Ние сме уведомили останалите държави в Европейския съюз, че имаме намерение да започнем да оперираме на техните пазари. И е въпрос на време, на IT работа, така че да свържем нашето приложение с всички останали системи, които са свързани както в България и да започнем да работи в различните държави. Окей. По време на коледните празници следващата година, обещаваш ми сега, ще направим пак едно видео, в което тогава ще има минимум 1 600 000 потребители в Европейския съюз. Коледните празници 2025 16 милиона. Разбрахме ли се? Дай Боже да сме живи и здрави, което е най-важното. Абсолютно. Лека по лека ще ги постигнем тези резултати. Аз съм убеден в това нещо. Аз също, наистина.
Сега, говорейки си за резултати, говорейки си за постижения, искам да споделя с нашите зрители за това, че с теб сме израснали заедно в спорта и до ден днешен, доколкото знам, ти все още играеш бокс, караш ски, караш колело, вече не караш мотори толкова много, колкото преди време, кросови мотори. Окей, така. Обаче, тук е много важно да споделя, че най-добрият български алпиец на практика е рекламно лице на Амарант. Вие подкрепяте Алберт Попов. Разкажи ни как започва партньорството ви. На практика Алберт направи много силен първи старт за този сезон. Втория беше отменен по независещи от никой от нас причини. Този уикенд буквално е втория старт на Алберт. Очакваш ли това, което всички, които сме близо до Алберт и до екипа му, знаем, че е въпрос само единствено на време, онези много подиуми, онези победи, които знаем, че той е изцяло способен да постигне. Очакваш ли този сезон да е най-силният в кариерата на Алберт? Да надявам се да почвам отзад напред. Надявам се този сезон да бъде най-силният му до момента в кариерата му. Надявам се, че му предстоят все по-силни и по-силни сезони. Алберт е в изключително добра спортна форма към момента. Все още напасват настройките на различните видове ски за различните терени, но така са вече на път да установят ски за всеки един терен, за всеки един вид сняг, който срещат в различните състезания, така че да могат да са бързи в всяка една ситуация. Как започват отношенията ни с Алберт? Алберт е част от моето семейство. Той ми е доведен син, заедно с сестра му Александра. И в момента има и още две сестри, нашите по-малки близначки. За развитието на Алберт с неговата майка се грижиме много години. И затова сме така изцяло навътре в този процес, който се случва покрай него. Естествено беше, ние подкрепяйки Алберт като спортист, той да бъде и лице на Амарант като един от основните посланици за популяризирането на нашето приложение. Супер! Кажи ми само, Алберт е много спокоен шофьор. Поправи ме, ако греша, но това мен много ме радва, защото знаем каква агресия е необходима, за да се постигат резултатите, които той постига в Световната купа, но също така придвижването е наистина въпрос само на безопасно стигане от точка А до точка Б. И според мен Алберт е един от малкото примери на толкова успешен спортист в толкова агресивна спортна дисциплина, който обаче е адски спокоен и адекватен на пътя. Така е, да. Алберт е изключително спокоен и адекватен на пътя, невъзмутим, не нарушава правилата. Напротив, склонен е да направи път на почти всеки, който така бърза за някъде. Не се ядосва. За мен това е изключително изненадващо, тъй като, както ти каза, ските са агресивен спорт, свързани с скоростта, с умението да преценяваш в миг безброй обстоятелства около тебе на висока скорост. И те са близки и до автомобилния спорт. Най-случайно има доста скиори, които след това станали успешни в спортове свързани, моторспортове, дали са мотори, дали са коли. Докато Алберт е изключително спокоен, което благородно му завиждам и е един добър пример за всички млади шофьори, които нямат търпението, което има той. Абсолютно, да. Това ми направи много силно впечатление наскоро. Важно да подчертаем, че Иво Борисов, неговият треньор, е с абсолютно същия менталитет. Иво кара и мотори, и картинг, и коли, и ски с висока скорост, голяма агресия, но по улиците е супер адекватен и спокоен. Така че в това отношение, дай Боже, повече хора да приличат на тях в този аспект. Любо, много ти благодаря за гостуването и в SportQuiz. Благодаря ти за полезната информация. Респект за това, което правите през последните години и разбрахме се,
до година по това време отново с минимум 1 600 000 потребители, не само в България, а по-до година 16 милиона, нали така? Абсолютно. И аз благодаря за приятния разговор. Пожелавам успех на SportQuiz и до година пък пожелавам да сте така една от успешните известни медии в България. Много благодаря. С общи усилия, това е целта. Дай Боже всеки му. Бъдете здрави. Благодаря ви, дами и господа. Любомир Модев, Амарант България. Всичко добро. Чао, чао.